Първо, ние гледаме какъв е броя на участвалите в подписката. След проверката в ГРАО се установи, че няма 500 000 подписа, които задължават Народното събрание директно да насрочи да издаде решение за свикване на референдум, но има повече от 200 000 валидни подписа, което означава, че Народното събрание трябва да разгледа въпроса и да прецени дали този въпрос е правилно да бъде свикан референдум по този въпрос. Сега, значи, ние сме в хипотезата, в която Народното събрание трябва да извърши своята преценка, а не е длъжно. А при това положение ние преценяме като комисия, че този въпрос не може да бъде зададен по този начин на референдум, защото Конституцията предвижда ред за свикване на Велико Народно събрание и този ред предвижда обикновеното Народно събрание, което предшества Великото, да изготви проект при определение от Конституцията правила. Проект за изменение на Конституцията. След което да се саморазпусне вече по реда на Конституцията отново да бъде свикано Велико Народно събрание, което да започне да разглежда този проект, респективно да го приеме, да го измени или да го отхвърли.